Седмици след случая на замърсена с олово вода в Флинт, Мичиган, разследване на репортер от Чикаго Трибюн доведе до скандални разкрития за качеството на водата и тук в Чикаго. Журналистът Майкъл Хоуторн твърди, че 80% от домакинствата в града може би потребяват вода, в която е възможно да има олово. Сега наживо от Чикаго включваме нашия репортер Цвета Тюлева, която ще ни каже повече за това, крие ли опасност водата, която тече от чешмите ни. Добър вечер, Цвете! Добър вечер, Петя. Намирам се на едно от местата в Чикаго, където се подменят старите водосточни тръби. Ремонти като този има навсякъде в града, което и подтиква нашия колега от Чикаго Трибюн да започне сериозно разследване за това какви са стандартите за водата и как се поддържа цялостната водосточна мрежа в Чикаго. Ние се срещнахме днес с него и фактите, които той разкри, са наистина притеснителни. Публикация в ежедневника Чикаго Трибюн шокира с разкритието, че във водата в Чикаго може би има уловни частици и властите не правят нужното, за да информират жителите на града за опасността. Това до голяма степен се дължи на старата водосточна система, която е от 1986 година, а в момента проблема е и агресивният начин, по който тя се подменя. Когато се ремонтира водопроводната система по улиците, това причинява необратими проблеми с старите оловни тръби и така хората са изложени на наистина високи нива на опасен невротоксин. Според Агенция за защита на околната среда, при ремонтни дейности и инсталиране на нов водомер или случайно уронване на този слой, частиците олово могат да изтичат във водата години наред. Журналистът от Чикаго Трибюн се захваща да проучи детайлно и законите и стандартите, които властите прилагат за тестване на водата. Те също не са променени от повече от 20 години. Стандартите не са адекватни по никакви признаци. Според Майкъл, всяко домакинство трябва да получи практичен съвет от общината да изследва течащата в дома си вода и задължително да я пречиства с филтър за олово. Вместо това обаче... Единствените хора, които получават този съвет са 50 домакинства, които са част от официалната програма за тестване на водата на всеки 3 години. Това, което аз открих, е, че всички тези хора работят за агенцията по водите към общината на Чикаго. Чикаго е град с население 2 милиона и 300 хиляди души, а системата, която е изградена предимно от оловни тръби, снабдява с вода 80% от домовете тук. Изпратихме официално допитване до градската управа, но не получихме отговор. В отговор до Чикаго Трибюн обаче, властите категорично заявяват, че стандартите отговарят на федералните закони и промяната им би била неправомерна. В писмото се казва още, че общината се наема да проучи нови методи за тестване и че водата в Чикаго е чиста и безопасна за пиене. Преди 1986 година във вашите водосточни тръби най-вероятно има олово. Специалистите отбелязват, че липсата на особен цвят и мирис изобщо не са гаранция за това, че водата, която пиете от чешмата, е безопасна. Така че ако имате съмнения, на първо време може да използвате филтър за пречистване на водата, като се уверите, че той пречиства и олово. А ако искате, водата в дома ви да бъде тествана, можете да се обадите на безплатния общински телефон 311. Забияйте новините на живо от Чикаго. Аз съм Цвета Тюлева. Благодаря ти, Цвете.